Здравейте, приятели! Отдавна не го бях казал това. Не съм пускал видео от доста време, но реших, че 2024-та ще бъде малко по-различна и започвам отново да правя видеа. Мисля да са, разбира се, на тема фото, видео, обработки, фотошоп, капкът и тук там е, може, някое влогче. Сега си казвате, сигурно то ще ни говори за фото, за видео, гледайте каква гадна светлина има в студиото. Сега веднага ще променим това. Е, не очаквах пълен мрак, но сега веднага ще променим това нещо. Така, появи се основната светлина, така като гледам. Доста е драматично и мисля да направя сцената малко по-интересна. Така, вече лицето ми е малко по-видимо. Има ли блясък в очите? Има. Но виждам, че и фонът ми е малко скучен, тъмен. Ще му добавим малко цвят. Така, готово, малко по-приятно стана. Но разбира се, не мога да стартирам, въобще не мога да стартирам, ако мен няма и една чаша с кафенце. Така, кафенцето е налично и да започваме. Така, първото видео, което ще пусна, ще е малко представяне, мини представяне на една нова камерка. Значи преди това и направих анбоксинг, обаче видеото стана толкова скучно, че реших много да не го пускам, затова ще ви разкажа набързо какво се съдържа в кутия. Първо, кой е моделът? Това е новият модел на Sony от Cinema Line, от кинолинията, което е предназначено за повече за видео, отколкото за фото. Това е FX30. Кутията, естествено, има тяло, има зарядно и батерия. И куп книжки, които може би никой няма да чете. На пръв поглед съм супер впечатлен от тялото, защото е супер лекичко, все пак е кропка от магнезиева сплав, което прави видеята безкрайни, защото това тяло не загрява. Също добавка към тялото има и активно охлаждане. Тялото, предполагам, никога не може да загрее, освен ако не снимате на 60-70 градуса някъде. По самото тяло има различни отворчета, където може да си закачите всякакви аксесуари, разни мониторчета, микрофончета и така нататък. Има си Flip LCD дисплей, с който може да си влогвате и да се гледате същевременно. Това кроп сензорче може да снима 4K на 60 фрейма и 4K на 120 фрейма, само че при 120 има лек кроп. Другото яко е, което е, снима на Full HD на 240 фрейма, което е сериозна работа, 10 пъти slow motion, трябва да се тества. Някои от следващите видеа ще направим тест на качеството. В момента съм сложил една 24-ка на 1.8 на Samyang, но тя е за full frame и в момента се едно снимам с 35. Мисля да сложа 16 мм, има една много приятна сигма, 16 мм на 1.4 и се получи реална 24-ка на 1.4. Автофокусната система всички много я хвалят, но пак казвам, в някои от следващите видеа ще направим реален тест, фокусира ли добре или не. Има два слота за карти памет. Може да си вземете две карти CF Express Type A, обаче тези карти за момента са супер скъпи и затова аз изех две SD карти, малко по-бързите. Да видим дали може да записвам с пълно качество на тях. Супер якото е, когато пуснете камерата и натиснете този невероятен и красив REC бутон,
да записва. Както виждате, самия рек бутон свети. Има лампичка отзад, която индикира, че в момента записва видео. И едно мини ледче за отпред. Просто с тази камера няма как да се объркате или да си повтаряте камера работи, камера работи. То се вижда, че работи. Въпреки тези дупчици, които има навсякъде по тялото, мисля все пак да взема една клетка, защото когато свързвам HDMI кабела, ето тук, аз обичам тази букса да е обезопасена и на повечето клетки. Има един държач, който не позволява при движение на камерата тази букса да се повреди. Така, това са ми първите впечатления от камерата. Не съм я тествал все още, но съм супер нетърпелив и супер вдъхновен да видим на какво е способна. И най-много, тъй като е кроп сензор, искам да видя как се справя и на малко по-тъмни условия. И така, приятели, ако ще ви интересно да гледате различни видеа за фото, видео, обработки, може би тест на някакви техники, светлина. И тук там е някой влогче от някое интересно място. Абонирайте се за канала, може да натиснете камбанката, за да получавате известия за всяко ново видео, което кача. И така, сега ще кажа моята любима фраза за финал на това мое първо видео. Ще се видим в следващото видео. Всичко ли покрихме? Май покрихме. Айде.